И здравейте, от мен Тиман. Това е третия и последен клип за JTV. Днеска играем Need for Speed World. Ето го моят профил, BG Muscle. 40 левел. Доста съм го развивал. Имам предвид към месец-два. Enter World. Така, това ми е моето GTO. Сега ще ви покажа моите подаръчета. Ще направя 2-3 състезания и ще покажа моя гараж. Както тази кола е тюнингувана на максимум с всички най-хубави части, които дават повече конски сили и, както сами знаете, повече скорост. Направил съм си нитрото за 7 секунди след старта. Предполагам, че знаете. Ето го GTO-то. Имам 1114 нитро, 395 джигарант, 600 реди и към 350 магнет. Само че не ги виждате в момента. Да, сигурно сте се запознали с играта. Доста интересна и доста време си губите с нея. Така, последната ми кола, която си взех, е Mazda RX-7. Сега ще я покажа. Battle Machine. Не. Ето я и нея. Доста съм си играл да я направя. И тя с най-хубавите части. Ето и тук. Стор. Чакайте на секунда. Да видя. Къде бях? Къде ми бях? Ага, ето. Ето, това са моите гифтове. Имам Porsche. Audi R8 от код Pursuit, както го казвате, BMW M3 и Porsche Cayman S100. Това е най-изкапаното Porsche някога. Измислил в Need for Speed World. Сега ще се състезавам с GTO-то първо да ви покажа нитрото и после едно състезание с Маздата и свършвам. Map Construction Road, любимото ми състезание. Така, мултиплеер. Докато чакам да покарам малко. Игра на максимални графики, не знам защо хиперякото е толкова грозно. No idea. Така. Аре бе, дева. Няма ли кой да го е, бе? Аре бе. Ай се наложи да игра на синглплеер. В смисъл. Без никой. Come on. Айде де. Пуда ти еба майката скапана. Айде ще се състезаваме на Welcome to Palmont. Айде. Сега тук нямам си бал пичката лелина. Извиняй, че псувам. В принцип сега в момента движа по състезанието Construction Road, но то като почне състезание по-различно. Има прегради. Ето и те шибани хора даже са завършили. Май това е Construction Road. Да. Не, Main Street. Омага, защо няма
Защо не ми джойнва, бе? Толкова ли няма хора никъде, бе? Идея, майка му. Тит. Айде, последно пром. И какво стане? Сега е сутрин, може... Всъщност сега в Америка е вечер. И няма. И ми остава единствено на сингъл, което е гадно. Ей. Тук има различни типс. Те ще ги духнем, бе. Едно, гледайте сега нитрото ми. 7 секунди. Аре, перашчета, мамичката ти дева. На сингъл е прекалено лесно за мен. И това... О, май! Сърбяме кръка и затова, извинете. На сингъл е прекалено лесно, защото са супер хипер мощните ботове, които са супер сдуханите роботчета, които не могат да цъкат изобщо и си ебал майката. Те са някъде на майна си. Омага, и кой ме търси? Ей, сега идвам. И здравейте, и да, един тъпак ми звъна телефон и фейл на епизода заради него. Не епизода, фейл на състезанието, както да е. Сега с Маздата ще направим състезание, този път си мютвам телефона. Една секунда... без звук. Тъй... Извинете много за това, но... Ме викат навънка. Да не си мисля, че съм някакъв малайфър. Да, излиза навънка. Така. Този път ще бъдем на... Welcome to Palmont. Айде да пробваме мултиплеер, може пък да има хора. И да, това е RX, Mazda RX 7. Тя е също доста добра, само че колко струваше? Струваше към 560 000. И да го еба и тук няма шанс. Ще бъда на сингъл и тука. Ей. Спомнях си, че имах такъв Мерцедес. Не Нисан, не Ауди такова имах, не Мерцедес. Е такова Ауди имах. Ползвах си силите. В смисъл Ауди не, има предвид такъв цвят. И какво като пусна трафик магнета, бе, пак? Много ли си яг, бе? Кабум! What the fuck? То откъде ми издире, бе? Аз тук не знам шорткътовете. Някой... Омага, ако на сингъл ме победат си бати майката. Айде бе, дръпни... Оха. Трафик магнета го насра. Май не можем да копим една кола от трафик магнета. Всъщност може. Ама я овладях. Така... Свършвам това състезание и вече свършвам последен трети клип за JTV. Мога да изпуснах шорткът. Като и да е. И с този последен клип се надявам да кажа да за моето влизане в JTV. Завърших.
Next. Да, това беше моят последен клип за JTV, за приемането ми. Надявам се да ми приемат и довиждане.